На 31 май, 1 и 2 юни в Троян се проведе състезание по планинско колоездене в дисциплината спускане, организирано от клуб Mountain Hill Троян съвместно с община Троян. Open DH Mountain Hill 2013 Троян се провежда трета поредна година. Активното състезание се проведе в Троян, местността Турлата, с разрешението на църковното настоятелство и държавно лесничейство, на чието земи бе разположено трудното трасе. Участваха 96 души от цялата страна, представляващи различни клубове. Състезанието всяка година е обичайно това трасе. Като цялото сложно е. Отборите всичките са на ниво, ма няма по-добре от нас, разбира се, и като част от Калуян Гидийски. Организацията, като човек, който се е занимавал и с трасето, и с всичко, организацията е на ниво, както винаги. Трасето не е много лесно, смисъл, тежко е. Има доста камъни, които трябва да се прескочат. Организацията е перфектна, трасето е много игриво, макар и късо е страхотно. Някакви пожелания към организаторите? Да правят по 2 състезания на година. И през 3 дни по време на квалификациите и самото състезание по планинско колоездене в дисциплината спускане имаше многобройна публика, както от Троян, така и гости на града. Спонсори на състезанието бяха Актавис, община Троян, Балкан Трейд, хотел Троян Плаза, Ослар, Гарант и софийска фирма Индастриал, към които своите благодарности отправи Христо Доков, председател на Сдружение Клуб по планинско колоездене Mountain Hill Троян. Open DH Mountain Hill 2013 Троян е състезание от национален мащаб. Радвам се, че организаторите са съумели тази година да проведат това чудесно мероприятие за град Троян. Дано и бъдеще си е така да продължават. Какво ви е впечатлението от организацията и трасето? Трасето не можах и цяло да се запозная с него, тъй като работа им повече на финала, но като организация мисля, че е на едно добро ниво за нашите стандарти, защото Троян като малък град все пак е намерил спонсори и да може да се реализира това събитие за младите спортисти в Троян, защото те имат все още юношески отбор. За бъдеще дано се умеят да се изградят и мъжки отбор в DH дисциплината. Трасето е добре познато. Намира се в местността Турлата, на 5 минути пеш от центъра на Троян. Добрата организация беше благодарение на ръководството на клуб Mountain Hill Троян с председател и треньор Христо Доков, приятели и поддръжници. За улеснение на състезателите беше осигурен транспорт за извозване на участниците от финала до старта. Теренът, през който минаваше трасето, беше иглолистна гора, камъни, корени, сипеи. Участниците бяха разделени в следните групи: 15-18 години юноши, над 19 години мъже, над 30 години ветерани, жени твърдаци. Планинското колоездене е един сравнително нов спорт за България, който печели все повече почитатели. На Запад обаче и най-вече в САЩ то се практикува от години. Именно Америка е родината на този спорт. През 70-те години на 20 век в Калифорния се появяват ненормални ентусиасти, които преправят колелата си, като им слагат дебели гуми и други подобрения, за да могат да се спускат с тях по склоновете на планините. Това е началото. От тогава планинското колоездене започва да се развива с бързи темпове, като движеща сила са именно тези първи ентусиасти. Днес те са собственици на известни компании за байкове. Наред с тях в развитието на спорта се включват и големите производители на велосипеди. Днес в света има огромен брой компании, които са свързани с този спорт, голяма част от които са американски, а от тях повечето са базирани в щата Калифорния, който си остава меката на планинското колоездене. Към днешна дата този спорт е един от най-популярните, особено в Северна Америка и Европа. Това се дължи на много причини. Преди всичко планинското колоездене е много здравословно, а също и доста интересно. Освен това, за лудите глави то предлага огромна доза адреналин. Този спорт се харесва на много групи от хора поради неговото разнообразие. В него за сега са обособени 5 основни дисциплини, някои от тях са собствени разновидности, което означава, че всеки може да избере такъв начин на каране, който му подхожда най-много. Заслуга за популярността му има и самият планински велосипед и неговите възможности. Макар че маунтинбайкът е създаден за планините и там се чувства в свои води, той не е по-малко удобен за градско каране, особено при качеството на българските улици, а няма пречка да се използва и като туристическо колело за преходи по асфалт. Всичко това прави планинското колоездене един универсален спорт и допринася за неговото развитие и популярност. Състезанието в Троян беше в дисциплината спускане. Това е един от най-екстремните начини на каране. Представлява качване до някоя висока точка
точка, след което следва шеметно спускане надолу по определено трасе. Скоростите са много високи, а опасността е твърде осезаема, което вдига адреналина до небесата. Усещането е неописуемо, затова по-добре го опитайте сами. За практикуването на тази дисциплина се изисква специална защитна екипировка, която включва шлем, каска с подбранник, като мотоциклетните, само че доста по-лека, на коленки и кори за пищялите, на лакътници, на раменници, предпазители, за гръбнака и ребрата и ръкавици с цели пръсти. Продават се и специални защитни костюми в една или две части, които обединяват предпазители в едно цяло, с изключение на шлема и ръкавиците, като включват и допълнителна защита за корема, слабините, бедрата, глезените и други. За спускане е препоръчително да имате и специален байк с огромен ход на окачването. В наши дни стандартът е 18-22 см отпред и 20 и повече отзад, с едно запчато колело отпред, придружено с специални обтегачи за веригата. Наричат се още рейки, ролки, успокоители и други, с хидравлични дискови спирачки, по-дебели гуми и капли с извито кормило, къса лапа и други. Общо взето, за всяка част от байка има специален вариант за дисциплината спускане, но и цената е специална. Хубаво колело за спускане достига цена до 10 000 лева. Спускачите в България обаче доказват от години, че в този спорт духът е много по-важен от байка, защото по пътеките надолу прилитат и карачи с обикновени байкове. Останалите дисциплини в планинското колоездене са крос-кънтри, дуал-слалом, фрирайд и трейл. През 3 дни на квалификации и истинската надпревара спускачите на трасето в Троян показаха сила, амбиция и воля. Класирането на домакините от троянския клуб Mountain Hill е следното. В категория юноши 3-то място Калоян Гидийски, 9-то място Калоян Мичев, 20-то място Димитър Митев, 22-ро място Марио Терзиев, 23-то място Румен Варчев. Ето и крайното класиране. Мъже: първо място Боби Крумов, второ място Валентин Пашков, трето място Стивян Гатев. Младежи: първо място Асен Стратиев, второ място Иван Гергинов, трето място Калоян Гидийски. Жени: първо място Ани Томева, второ място Ева Димитрова, трето място Йоана Великова. Твърдаци: първо място Никола Христов, второ място Димитър Мънев, трето място Калоян Кисьов. Ветерани: първо място Любомир Тодоров, второ място Добри Добрев, трето място Милан Димов. Наградите на победителите бяха осигурени от община Троян, фирма Алекса Трейд Троян, софийската фирма Индастриал и Винпром. На награждаването присъства и заместник-кметът на община Троян Колю Кацаров, който поздрави всички участници и гости. Така третото издание на състезанието по планинско колоездене в дисциплината спускане, организирано от клуб Mountain Hill Троян, съвместно с община Троян, Open DH Mountain Hill 2013 е вече в историята. Остават спомените от преживените емоции, новите и стари приятелства, страстта за победа и силата на тези състезатели, избрали екстремното планинско колоездене. Що се отнася до бъдещето на този спорт в България, без съмнение, че то ще е много добро. Основните предпоставки за това са идеалните условия в родината ни, умерен климат и разнообразни планини, както и това, че повечето хора обичат да карат колело.